Защото ние чрез духа очакваме оправданието чрез вяра, за което се надяваме. Така самият дух свидетелства заедно с нашия дух, че сме Божии чеда. И ако сме деца, тогава сме и наследници. Наследници на Бога и сънаследници с Христос. А надеждата не посрамва, защото Божията любов е изляна в сърцата ни, чрез дадения ни свят дух. Чухте от мене, защото Йоан кръщаваше с вода, а вие ще бъдете кръстени със Святия Дух не след много дни. А Господ е духът, и където е Господният дух, там е свобода. А всички ние с открито лице, като в огледало, като гледаме Господнята слава, се преобразяваме в същия образ от слава в слава, както от Господния дух.